32 градуса е температурата в Шумен в момента. Влажността на въздуха е 33%. Атмосферното налягане е 1018 хектопаскала. Около средното за месеца се движи равномерно. До края на деня времето ще бъде предимно слънчево и спокойно. Валежи не се очакват. Вятърът ще е слаб от северо-запад. Максималната температура ще бъде 34 градуса.